да, аз тропам така. Добре. Доста, доста тропам. Не чувам. Тя колко е голяма тази стая? Виждам само една бяла отворена врата. Дървена. Добре, дома да не може да стане. Аха. Добре. Ами с ногтите си чукам, ама ключове нямам. Ключове? Е, че запалка. А, то остава. Няма, няма. Добре. Добре. Какво става? Дядо Бориславе, отвори! Дядо? Оба! Оба! Здрасти, бе, Бориславе! Не, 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 не се разходи, стой, стой, стой! Не дей да ставаш! Не дей да ставаш! Оба! Донесли сме ти храна. Здравей! Там приятно, не? Мариела, много ми е приятно да се запознаем. Ще седнем. Искаш ли да ти помогна? Чакай да ти помогна. Искаш ли? Опа. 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 Дядо Борислав, как си? Как си? Как си? Как си? Тях не е за разпрохане, бе. Кажи сега, докато сме тук, от какво имаш нужда? Виждаме, че живееш тук без ток, без вода. Не ми е удобно вече, бе. Дръж се, дядо. Няма да оставим. Ние започваме кампания и ще помагаме колкото можем. Има много добри хора в България, които ще начуят, ще навидат и ще изпратят. На първо време ти е необходимо какво? Квартира ли? Квартира ли ти е най-необходима? Квартира ли ти е необходима най-много? Най-много ти е необходима на първо място квартира. Благо, студено. На мен закона не ми позволява да живее в мази. Аз ходя да се сменя дреза тук. Това не го знаех аз. Живеех в една къща в Лозенец. Един приятел, но той умря горке, както е. И... Додобре тук, нали, тази квартира... Държавата не ти ли помага никак? Социални помощи не ти ли дават от държавата? Държавата не ти ли помага? Никак? Не. Те гледат как да му унищожат, брат. Гледат да те унищожат, така ли? Мръсница. Ние ще направим всичко възможно да те... Това не са хора вече. Но има и хора. Има, има, да. Има. Идвали ли са, помагали ли са те? Сега... Отидах в паспортното, нали да се сменя адреса и тя ми вика къде ти е квартирата новата. Говорях с регистраторката там, така ли е регистраторка? И викам бе, еди къде с едно мазе. Ама ги дайте жената. И вика, ми ти нямаш право да живееш, вика законно ли ти е. Извади ми закона, член еди кой си, и ми го прочете, и обърна закона, и вика, прочете член еди кой,
Викам, аз сега не съм живял в Мадрид, не знам. Не са ли, имам право, ако ателие, склад, нали? Не са ли ти предлагали социално жилище да ти дадат? Социално жилище не са ли ти предлагали да ти дадат да те приемат? Ти имаш право на социално Швидни жилище? Швидни са ръката. И не мога да карам ринговата количка, която ви нарасти. Да. И минах комисия телка и ме одобриха за околомоторна количка. Mm-hmm. И председателът на комисията вика, Бориславе, тези документи ще ги занесеш, вика, при директорката на социални грижи. Ще ти отпуснат, вика, пари да си купиш, вика, количка. Обаче, вика, няма да избързваш. Ще пробваш, че са 5-6 вида, вика, марки колички. Различни. И ще видиш, коя ти е най-удобна. Тут всяка инвалидност иска своя модел. И тогава, вика, ще си закупиш, която ти е най-удобна. И добре. Додох се аз тук, приятел ме да кажа с колата на сега. И след два дена отида ми при шефта, извадях аз тия документи на касиерис. И отидах. И седно кише там, дето са таком на район, горе, лозене. И тя, кой са на Борислава, викам бе, тъй, там е документи. И тя попълни там някакви, разписах се. И вика, почакай, ще иде, вика, при шефката, ще и докладвам. И такова. Отиде, връща се, шефката иска оригинала. Викам, добре, ме, аз от оригинал съм го извадил, нали? И ядосах се, като дей, този приятел, вика, бъркам, де се ядоса. Вече се закарвам колата и пак ще върне, вика, до година. И додох, не измахнем и го донесем. И до днеска никакъв отговор. Не са те одобрили, дори не са ти отговорили. Не, че не мога одобрили, не знам. Дори и отговор не са ти дали. Не знам какви причини те, и защо ми отговорете ми, еди кои си причини, не са полага и тен, да так и тен. И треме. Направя молба, пък имам молба още Желев, когато беше кмет, дето умря тук скоро. И всеки нов кмет, аз подавам молба. Нова молба. Нова молба. И напоследък един мой роднина, там охрана на портала, вика, чичо, мога да те заведя, вика, при заместниците. Тя ги познавам отпреди. Ама то с новия кмет, официално съм запознат с него, нали? Ма не ми е удобно, вика, да такова. Но, вика ми е добре, при някой, който познава, нали, се имаш с заместниците, направи ми той друга молба да ме приеме. И той ме чака на портала и отидахме. Казахме вътре, това е, вика, чичо ми и т.н. Оттам разбрах, че той е говорил с него, нали, обяснил му за ми и т.н. И ми застига, вика, Бориславе, няма. Няма да си да си. Няма квартира, свободна, виж, от съвета. Ама цигани ти дават, ба, дядо. Моля? Дядо на цигани ти дават апартаменти, на теб не са ти дали. Не мога да чу. На циганите викам, на циганите дават. На циганите дават много, защото те и пари за на... тях. А, така. Гласуват. И им дават и помощи, и апартаменти, и количка, ако искат всичко. Само на техници помагат. Колко години си работил, дядо? Колко години си работил за България? Мама там, разбираш, и аз ядосах при един, като ходяхме. Заместник и мен Бориславе няма. И аз като ми е дедо тук, то всичко тук ми е зашло.
Ти се самоубил, обаче ще направя нещо голям фирма. Няма, дядо. Какви са причините да се самоубия? Здраво, здръж се, здраво. Няма да се самоубиеш. Има много добри хора в България, ще помагат. Някой идвал ли да ти помага, бе, дядо, до сега? Някой да ти помагал до сега? Бе, идат. Идат приятели, ма те няма вече, те избраха на уравите. Чужди хора? Но както да е, но идат. Боря, сама и тук има две баби. И те идат, сега. Боря, супичка, топлят на я. Ма съседите само тук. Могат да се стоплят. Само на съседите наблизо тук. Само те помагат. И помагат. Има хора, които ми помагат. Но се досях. И викам, ми как ще имате? Извинявайте. Няма проблем. Ще го казвам го както си беше. Точно така. Викам, като ги изпродадахте, изяхте, изядахте и ги израхте. Ми така е, ме. Как ще имате? И вече ома предвиляме. И к това на вратата, втория вратата, каже, пам, вратата, ама ще да я върна обратно. И малки изгледи. Чудо са кола пред нас, вика, могат да ме изгонят. На нас не е забранено да подадаш поне на хора. И аз го изгледа, маше ми към от тук от мене, пойч ми към и ми се уважай. И изгледах си. Тук скоро додоха от съвета една докторица и някакъв, както да е, и как ще го слава, то и било, но и било. И сега вика, трябва вика отново да подпишеш вика, за да ти дадем вика жилище. И подписах и ще дадем жилище, вика на... Такото викам жилище, обаче да е на първия етаж, да не изкачвам стълбище. Ти не може да качваш стълбище. С количка съм. И тъга, и да не е някъде из крайните квартали, да му е по-близо, да не гоня рейсови, защото с количка съм не мога. Ти вече не можеш да. И викам, къде е това апартамент? 30 лева, викам, наем. И определено според пенсията. И три пъти го пита и на третия път ми каза къде е. Викам, а там има, подписах документа, виж, и пак го питах, но там третия път пак го питах, къде е това апартамент, на коя улица, на какъв адрес. И еди къде. Викам, защо ме накара да го подпиша? Сега размах документа, освободете му, викам, не ме занимайте, не идвайте повече от мен да разговаря. И си тръгнах, ай така отвънка бяхме си, аз бях си едно отвънка. Кажи сега, какво направиха... имаш нужда най-много? От какво имаш най-много нужда? От лекарства? От храна? От квартира? От количка? От количка? Само квартира. А? Квартира, първо квартира. Комнат. Квартира. И количката. И количката. Защо не ми отговарят, без да ми отговорят по тези причини, се полага и т.н. Пък одобрен съм и пишем документа, нали. Одобрен си, пък не ти предавам. Аз даже го имам на касиера си, извадя, мога да ти го дам да го видиш, ко пиши. Съм одобрен. Направя жалба до Бойко Борисов. За жилище. До Бойко Борисов писа? Да. И отговарят ми, че жалбата е пратена до кмета на Стара Загора за даване на жилище. Четири-пет месеца никакъв отговор. Никой не ме е потърсил за жилище. Продължавам. Само дед писа до Бойко Борисов. Всички варианти не им пука, не им пука, пълнят си гушките. Идва едно момиче, младо, арабка и арабян.
Бях седнал етко до весалния магазин на една пейка и минават и държат цигари и ми викат за огън. И аз извадя запалката, дадох, запаляха и седнаха. И студенти, им казва, студенти сме тук. И коше посадал, нали, тъй. И викам, сега имам един адрес и ще правя една жалба, ще искам една комисия, която да назначат от главна прокуратура в Международния Червен кръст и двама от Червения кръст. И моля за вашата закрила. Да. Те да се погрижат. Да. Червения кръст. И обаче викам, май страх, викам и имам опасението, че може да не ми пуснят молбата. Те пуснат чрез на кои да, и да не стигнем до тях. Начални. Да. И момчето по-знае български. По-така се разбирахме. Той вика, напиши я, дай. И вика, там, Червен кръст, вика, ще я занесем. Ще пратим, ще изнесем от България. Викам, не, тя трябва да се помува, викам, сега не може, нали, да. Нали, да помисля, ако трябва да се пише и тъй взада. И такова. Елате, викам, утре пак ай тук, колко са мои гърни, толкова са добре. И додоха, и аз я написах. Ви подписах. И там никакво. Няма съмнява, че никой тези нищо. Хора са пратени шпиони от съвета да видят какво аз ще пиша вътре. Разбираш? И дали ми пуснат. И чакам всеки момент уж комисия да дойде, да назначат. Може и да дойде. Но вече аз мисля лошия вариант, кой е, за да мога да се предпазя. Нали? И от какви причини могат да ми... Ей, къде са? Аз съм взимал всички закони. И сега съм взимал и този закон. Направя една жалба. И ще я пусня. И ще искам убежище в друга страна. Искаш да бягаш от България? Да, не е България. Искаш да искаш убежище извън България? Да. Ма България е мащика. И тяхната закрила. Искаш да напуснеш, искаш... Не, не, пишете го. Прочел съм го никак. Беше, чакай. Право на убежище и международна закрила. Ще ставаш бежанец. Това е... Ей, това е и нашата... Независимо, германец, французен, поляк, бе късто да е. Само да не съм в България. Не искам колкото ви да изкиват България от тия мръсници идиоти. Дръсла, гяло. Има добри хора. Има добри хора, ще помогнат. Смакте за брамо. Айде, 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 айде. Скрилоза ли, тире си. Мадам, като ме дойде нещо да правя, дойде, стане и викам, бех мамам сара, за кой стана. Правя. Това е, аз по цели нощи лежа и там и се чуя какъв път, пътища през очите ми много ма се чуя по кой път. Дядо, ние ще направим кампания. За да спасям себе си. Ние ще направим. И ми стига заболяването, всичкото. И да ти отгоре, да ми имам право социални гриди да ми отпуснят пари, да си плащат, да ми плащат жилището, найема. Да ми тока, който го изгоря, също. Не помагат. Нищо няма, братко, нищо не дават, нищо. Бокуци. Аз казвам те, от маймун орех, ако си взимал или пък от комунист да вземеш нещо. Не може. Ай ми го казвам, аз не го говоря зад гърба на хора. Те всички ти са комунисти вътре. Аз го говоря в очите им на всички. И зато и ги боли. Зато и ги боли. Дядо, кажи какво най-много имаш нужда първо? Квартира?
Лекарства? Какви лекарства имаш нужда? Лекарства не взимам. Да. Това са опиятивата временна. Ага. Аз преди взимах баналгина. Днескостранта. Новия взема два. Вечер взема два. Някой вечер по закъснея взема още два. И една седмица карам с аналгин, една седмица с синалгин. Защото организма свиква и не действа. Да, а това са временни опияти. Генерал Прикопчев, най-големият опият в България, прираза болявам в казармата. И обиколих всички болници военни в България и насякъде при това генерал Прикопчев в името София, Висшия военния медицински институт. И ме извика един ден и вика, ти не върха да си еднах. Абе, ако ме послушаш, вика, няма да сбъркаш. Викам ми, кажете. А ден по-скоро да ги ампутираш тези двата крака, до кокълчота остават. Слагаш, вика, вакуумните руски протези и който ни се знае, че си с протези, никой няма да разбере. Ще почнеш да рицаш топка с тези протези. И викам бе, това генерал, викам бе, мога, викам си още, нали, с тези лекарства и тъй нататък. И той именно, вика, тези лекарства, ще ти разбият организма на цяло. И бъбреци, и черен дроб, и злъчки, и... Това са опияти, вика. Опияти. Така е. Аз... освободиха ме от казармата, като не. Защото... имах представа и имах хора и ми казва, Волка, военната доктори са по-големи специалисти от обикновените, окръжни градски болници. Зато и няма да такова човека, ще настоява човека да такова. Един ден идва една жена подполковна, тя началничка, това пък по-близо става, началничка на нервно болници. И кой е Борислав? Вика Маса. Ела, вика, долу, ще търсиш началничките. Под нас е нервното не е. И сега долу отидах, сини върхлая се, много поздрави имаш от бати си Митко. И ме помоли да такова. И кота правят, кота строят, нали това не. Братовчетни лекар, началник на инфекциозно отделение и то умря. Стара Загора. И казах и вика, стучай сега Бориславен, между нас казано, ще ти предложат, вика, да те освободят момента от казармата, ще останеш на лечение в военната болница, ако те излекат, тогава, вика, ще вземат войник пак. Но ти, вика, няма да се съгласиш. Ще казваш, аз съм заболял през една казармата. Вие си длъжни да ме лекувате и аз имам вяра, че ме излекуват, тъй като военните доктори са по-големи специалисти. Няма, нали, на никой, вика, няма да го казваш. Мина са 2-3 дена, идва старшата сега, Борислава, иди при шефа. И аз отидах. И той, какво стана сега, решили каква, те ми предложиха една операция. Обаче, като ще направим и вика, този нерв, който те изфърля, ще го откача, вика, ще извадя тия кости, ще сложим пластмасови, изкуствени, ще ти изчисти, вика, ходилото на цяло, и от седалището една прежола от 2 кг режа и я шия долу на стъпалото. Правите свободна пластика. И на другия крак. На двата. Ще чакам и вика да се срасне тая прежола, това месо.
Обаче ако не, ако не са срасни, трябва вика да ги ампутираме. И зато и вика ти трябва да подпишеш протокола, че си, ти поемаш да последиш. Отговорността. И аз го питах пак втори път. Викам, добре бе, какви са последиците, да ма кара ти да подписвам това нещо. Ами пак ми го повтори. Викам, слушайте, аз не съм говорил с моите близки, ще говоря и тогава, ще дам ли, няма ли да дам съгласие и т.н. Добре, вика. И отида в градината, телефона, от на бати, към бати тей, казвам се на колата, забалям мачака и на портала, бебето. И тя пока забрадва му каже, че грипо епидемия, 20 метра ни да дават тичи да прифръкне. И сидя аз дреме, разбиши, и по едно време гледам ваш друге иди, бати иди, трябвайте ви свеща и дойде на портала, обаче тя му каза, че свеждам той забранен, нали, при гриповата епидемия. И аз съм на все пътя, ама на 20 метра, че и повече може би, и махам и тъй да ма види пари. И по едно време той ма видя и ми дигна ръката и аз го разбрах и му викам айтей, да вари айтей покрай оградата, разреши. И той разбра, разреши и тръгна, разреши, и аз вътре в бойца, той отвънка. И накрая отидаме там, купи чиното, тя лига живите дето бяха там. И той влезе, бати, вътре в такова. И седнахме на купи чино имаше. И му обясних, нали, и как се казва, вика, това доктор, еди кой си. Аз вика, ще да, да говоря, вика, с него и тогава, вика, па ще дода и пак и тук ще дода и ще дода, ще ти кажа, да се съгласваш ли или не. Викам, добре. И връща се и тръгна, отиде и много подаве, гледам го, нашия кисъл. Викам, бате, какво става? Аз ще го прави, сега ще видя чак до министъра. И намалаваш. Ако са съгласни, вика, за уволняване, съгласай се, вика, като излезеш тогава, вика, пак ще търсим гайлето за лечение. Викам, добре, батко. И утре, вика, пак ще дола и тук. Спа той в колата, спа. Виши на другия ден. Дойде и ми каза, няма да такош. Няма да, да, съгласен за уволнението. И аз отидах при началника и му казах, викам, не съм съгласен. Ако види такова, ти викам, изволнявайте ме и ще се стърся, викам, гайлето навънка. И ние казваме, и ние сме съгласни, пък той е председател на комисията до уволняване, полковник Кънев. Вика, ако искаш, вика, чакай да ти дадем документите и тогава да си отиваш по делението. Пък имам разрешение от генерал Троев, професора, да се движа цивилен в казармата. Повещовщи. И да не ми строеви занимание такива работи, да ме водят до Маскинска рота. Да. И те го направяха. А нас, два месеца в болница, които излезе, те ми пишат един месец отпуска домашна. И си дода тук, след изтичането на отпуска, здравната ми книжка, пишат, да се яви на контролен преглед. И аз се явяте пак. Три операции и нас е друга ни прави. И първият път един месец, вторият път два месеца, три месеца. И на 17-я месец ме освободиха. Викам ми, кога да селя да ви ям чорбата. Да си отивам, нямам пари, викам за път, никакъв да им тръбвани. И да ми трябва ни за три дена ядени, сухо едба така, халва, сирени кашкавали и викай,
Тук вика, отидеш в комендантството, здравната книжка, даваш и те вика, ще я завират и ще отпускат. Те ще ми разрешат отпуск, комендант. И отидах, подписала ми таковата. И си додох. И отивам, най-такута, морете, и един ден видях взводния. Виж тук. Защото ни Пловдив и те, като разбраха, че аз съм освободен от трудови заболевани, от наряди и т.н. нататък, освободиха ма. А, вика бе, въслава документи, додоха, вика, до уняни, лавика да издадеш. Бех мама му стара, не може ми да открием автомата. Аз не съм се подписал. Обаче автомат, чисто дома автомат, пълнители там са стои, противогаз. И къде ти такова, оръжието? Вика ми, по оръжие, и те вика, те извадя, развиш, командири, духа, полковници, майори, развиш и бе, задържаха ма. Три дена спям на дежурния в ареста, на дежурния войник. Който е нарядата. И идат на мене да го в друго помещение, пирамида, автоматен. И е светна. Мисията заведема един войник при става тука, Стара Загора. Нали от Пловдив на привеждат тука. Пращат един войник от тука, пак от нашата батерия, на моето място, пък мене пак ме връщат тука. И тюфлеци. Отмечване, че шапи, удела, не знам сколько лъвки и т.н. Викаме, аз съм спал винаги в станционара. От болницата станционара, от станционара в болницата. И старшината ми вика, ми Борислава, да всяка изгубена вещ, вика са плаща. Викам бе, добре, колко струва, казва, викам плаща ми, нали, давайте ми билета и да си плащам път. И излезе той с войника, дето ме бива и по едно време идат пак те, стаята, и Борислава, ай с мене. И войника. И аз тръгнах. Кида ми помещението, от тук дърх на един църстав, там завтра един църстав, събра го дела, му дела. Ами, като отида миш, те инструменти, дето разглавяват оръжието, шомпалки. И той го показва страшината. Къде вика шомпала, вика я, за почистване на автомата. Към бе не съм получавал нищо, не знам нищо. И че ми ще плаща, че ми викам, ще плащам, как бе. Е, пица стана и с него качи ми се на гаска, дето карат военните. Тук и тук до градската градина на спират и там, и там се качат, ги карат плечището долу. И спряха колите като в България, на 9 феври Георги Димитров, и той каза, айде, това е слизай. И аз слязах с него, и той живе в военния терен горе там, казармите, и тръгна и викам, къде шо, ще кажа, ще кажа. И минаваме покрай това. И тук вика, трябва да плащаш. Вика, трябвало съм да почерпя. Викам бе, кажи, че черпя, ако ти искаш. Я да ме раздравна, почерпя, ме разлих, платих. И се разделихме и ми дада военния билет. И ще развижа, оле, военни, ти дада ми друг там, тъй го сменира, нали. И тъй, че... Тъй завърши казармата и почнах да таковам. Почнах... лечител, народен лечител. Народен лечител сега? А, Пловдив, а, София, а, тук. Динков. Имаше един професор Динков, му казва, той гледа по очите и с билки лекува. Сестра ми,
тя живе на Варна. Случайно се запознава с едно момиче, детенци малко. Момиченци, нашия малкия, тя страта, нали, водила е малкия на плажа. И се запознават и пък тя работила до Динков и нейната сестра, секретарка на Динков. Кажу му, вика на брат си, да дойде в София, на улица Еди коя си, супера, аз съм на касата. Аз, вика, се обадя на сестрата, тя ще дойде. И ще го вкара, вика, пред Динков, да го види. Нали? И отидах аз в София, вижте. И намерях тази жена на супера, тя пък странта отидах. Втора смяна, но както да е, дойде след това, то обади се. Сестра и дойде. И мама закара ма при... гледа. И... иде с мънка и чака и вика, ние ще дадем вика назначение за лечение. Всички билки. Реши колко трябва да се варят, колко трябва да се пият, колко всичко писало вътре. Писано. София, Варна. Три месеца бях цяла зима, аз съм там. Щетата вари, на главата лапи, на краката лапи, пия билки, посред нощ щетата мадига развеше, нали, да пия това. И... ай, седина не може да ги събере билки, събра ги. Тя обиколи Пловдив, София, къде ли ходи за билки такива, дето ти пише Динко. Нищо не ми помогна. Но помня ги приказките на генерал Прикопчев, като казваш, Борисове, не идей се лъга, че някой ще ти каже, че ще те изликува. Това не личимо. Не личимо. И не помня, нали? И сто пари е пръст по майка ми. Да ходя, аз да ходя, разбираш, по лако и по тъй, по ръшовете, да почерпи, измие тия пенсерия, измие тия столия. Нали да се почерпи? Ама, мъките му останах. Много мъки. Важното е да се помогне. Хубаво беше, като бъдеш до казармата, като гляд. Ето и вече живота му удари. Много лошо. И се моля Господа и към мен. Кръвното ме събаря. Много ми високо кръвото. Ами то си е дерето, бяло, братко. Не мога да спя. Ето и се... и някак път си викам, бе, мама, бе, стара. Като падня, що не... що ставам? Али имам пак на себе си. Дядо, имаш ли телефон? Телефон имаш ли? Влизам от вратата и там... Дядо, имаш ли телефон? Телефон имаш ли? Телефон имаш ли? Нямам, бе. Аз имам... аз ще ти запиша... ще ти запиша моя номер. Ма нямам такова, моя GSM... да го имаш. Е, окей. За всеки случай да го имаш, запиша. Обаче нещо му стана и... и ко стана и не може. И не мога да дам аз пари да купувам. Аз ще запиша моят номер, ако случайно... ако имаш някой познач, че ти го дам, догодиш да го видят какво му е. Ами ще трябва да, ама трябва да ние сме от Бургас. Ние сме от Бургас. Ние не сме от Стара Загора, ние сме от Бургас. Е, моя и прави снимки. Чакай. Чакай да ти помогна. И ще, то, и за родното му къде отиде, не мога да го намеря, но то. Вече не лош, хубав е, ама... кому стара, бе да го знам.
Мачо го даде една позната и тя вика, бат, боля, бута, бута, нище, нище, вика, да. Пойди, иди за тя го направи. Ще съберем, дядо, ще съберем... Да, Мачо го дам, ма... Ще съберем пари за квартира, ще вземем една квартира. Ще вземем една квартира, да отидеш като чиш, като бял човек да живееш, защото тука... Сега... Поне Коледа му е да приемеш. Е, тука, ай тази на Йолка, дето идва, тя дойде и ми каза, вика, Борка, намерях, вика, една квартира, където, вика, няма да плащаш найем. Мои познати се, вика, една стая, обаче на втория етаж било. Няма, но... ние ще намерим на първия етаж. Така на втория етаж не става. И викам, Йолкия, сега трябва да избираме, защото това нещо един път завидаме. Не, там много добре знае, че на втория етаж не става. Трябва да... На втория етаж няма как да се качваш. Това е ясно няма на всички. Няма как да плащаш, вика, не? Това, мадама, то, ти като не може да се качиш горе, за какво тя? Не знам, и тя била до ремиза. Тя е, не може да се използва. Тя е теоретично невъзможно да я взема. От съвета додаха... Те нали, квар... елка, нали количка, че си лизаш? Моля, Елка пак ма закара с колата с то виши квартирата. Ами тя още като влизаш в Стара Загора, от Бургаско ти идеш на Стара не, Загора, такива квартири а там моите блокови. Никакво не става. Първите, на втория етаж. Не, не, не. Абсурд. Ти не, как, ами, ще кажеш така, че аз на втория етаж? Как да я взема са тази квартира? Невъзможно е абсурд. Тя много добре знае, че не може да се качиш. Ако се аз съм с количка. Някой път няма да мога да такова не, количка. Не, ти не можеш да се качиш. Тя се кача на рейса. Абсурд, абсурд. Абсурдно е. Ама тя вика, не са кога да правим Борка. Ами трябва да правя да. Много съблъска и тя, едната за мен. Много съблъска. И викам, Елке, ми ще съглася, вика. Кога да правя? Заради тебе, защото много... И тя е болна, и тя не е добре. Жената и тя има много задължение. И ще намерим квартира, и ще ти намерим и лекарства, и храна. Друга квартира, тъй-тъй няма плащаш нея. Слушай, ще ти имаме адвокати. Адвокати имаме. Да. Които работят за нас безплатно. Безплатно. И ще дойдем един ден с нашия адвокат, ще го подпиша едно пълномощно и ще отидем в социалното с теб. Да си търсим правата за жилище, и за количката. Защо те не са ти дали? Ама като отидем, слушай, като отидем с адвоката и с нашата организация, не правителствената, по друг начин ще го погледнат нещата. Ще видиш, няма да ги оставим. Ние на нас жена в Сливен и така ни бяха оставили на улицата, бяха изели трети деца и като се взехме, вдадоха и апартамент и върнаха децата. Така че сега ще се заемем и с теб и ще дойдем един ден с адвоката. И ще му подпишеш едно пълномощно и тръгваме с теб. Отиваме в социално подпомагане, в общината и почваме да се търсим правата. Защо те не са ти дали количка на теб? Защо жилище не са ти осигурили каквото трябва? Защото те много добре знаят каква ти е трудоспособността, че не можеш да се качиш на втория етаж, че не можеш да пътуваш по рейсове. Те много добре знаят, че трябва да ти намерят квартира в центъра на първия етаж. Това не е много добре го знаят. Не могат да ти предлагат някакви други. Така че един ден, т.е. тук до една-две седмици ще дойдем с адвоката и тръгваме да действаме по въпроса. Ние с нашата организация сме помагали и на други хора и така като те. Така че те, държавните институции, социално подпомагане, те си като видят, че учуваш сам човек и си казват, ай, нали знаеш за какво става. Като чилим с адвокатите, ще ги натиснем и няма да ги оставим, бъде, така неща. През това време ще търсим за квартира. Ще търсим за квартира на първия етаж тук в центъра. Има много добри хора, дори сега в момента използвам и момента да се обърнем към всички добри хора, да можем да осигурим една нормална квартира на човека. В Стара Загора е една обикновена стая, на първия етаж в центъра, за да може да живее нормално, тъй като той не може нито да пътува, нито може да се катери по етажите, нито да използва асансьор. Така, значи, блокове повечето не са приспособени за хора нетрудоспособни. Затова ни трябва да квартира на първия етаж в центъра на Стара Загора. Това нещо поне смятам, че има достатъчно добри хора за Коледа, да можем да му го осигурим. Мисля, че е нещо елементарно за един човек, който
е работил много години за България, а не е получил нищо, въпреки че нашите средства, нашите апартаменти, социални отчет за циганите, в институт отчет за такива бедни хора, които имат нужда и трябва да им се помогне. Мога ли да запаля? Разбира се, човек, поли колкото искаш във вас. Ние след малко ще те оставим. Да няма проблем. Ние след малко ще те оставим. Ще тръгваме, че трябва да отиваме в Бургас. Аз съм от Бургас. И цялото Пловдив. Ние сме дошли специално заради теб днес като. Да можем да се запознаем, да покажем на хората на кой е по... Кой има в познат там в Пловдив? Ами не знам. А на Петю Караминков, съпругата от Пловдив, баща и правише паметници. Те са две сестри. Тя се казваше... ще ми дойде на кого, ще кажа. Майка й беше учителка. Може аз... Църквата аз не съм ходил в Пловдив. Църквата и тези улица малко на горе си беше. Ага. Ляво живееха. Той баща и майка отдавна. Данчето, ама как се казваш? Моите роднини ще ги знаят. По цял ден ли стоиш тук или ходиш да се разхождаш? Да. Сега, друго ще те моля. Да. Аз имам един въпрос. Трябва ми един адвокат. Да. Има един Игнат Колев. Да. Генерал Игнат Колев, да. Който е от Кирилово. Да. Той беше адвокат, беше началник на затвора. Окръжен началник беше. И напоследък беше адвокат и се пенсионира. И това преди 2-3 години, че и повече, случайно един питах, развеше. И той вика, село си и вика, но сега не го знам, жив ли и здрав ли, трябва ми искам да ида да се срещна с него. Той от Кирил там имал къща, вила ли голяма, развеши и искам да се срещна, но го помоля да ми свърши една работа. Mm-hmm. Моя работа, да той ми трябва. И даже оля ден помислях, викам, дема да паля някой приятел ми, много вече стана да ги моля, а тук ма закарай. Няма една баня в Стара Загора. 5 месеца на баня ли бях ходял. Един приятел, той беше борец, майстор на спорта беше. И съм учител по физкултура, завърши в Съюза. Ради господина, той много известен. И викам, Радия, дай викам да такова не. И на банки да се купим тей. Готово утре, кажеш до разколата, ще дадем си на банки се укъпим. Оде ми укъпа. И няма ли, и на баня няма ли, няма ли това народ, къде, къде да има да се укъпим? Ще си намерим, сега става втория месец, не съм ходил и на баня. Са, и чакам го пък, и е радил да дори, и той каза, че да дори. И пак ще го говорим, да ходим на баните на салка. Ще се осигурим всичко, дядо, не се пресняй. И заинтересувай... Печо, надявам се да ме гледаш, защото виждаш, че ни предстои работа. Ще се свържа с теб и започваме да действаме, защото и тук явно в Стара Загора социално подпомагане. Имат нужда от малко попритискане отгоре. Така че, дядо, ние ще оставяме. Само последни думи искам да кажеш. Доволен ли си от нашата държава? Доволен ли си от нашата държава? Как тя се отнеси с теб? Държавата, България. Да. Как доволен ли си как тя се отнася с такива хора като теб? Как държавата, нашата държава, България, как се отнася с такива хора като теб? Какво мислиш ти по въпроса? Не знам вече. По-лоша от мащика. Оле? По-лоша е от мащика. Но много те моля, заинтересувай се от това познатия адвокат. Как се казва? Игнат Колев от Кирилово. Игнат генерал. Колев. Игнат Колев. Да, Игнат Колев. Игнат. Окръжен началник, началник на затвора. И началник следствено дело е бил. Виж, но ние се знаем от много години. Аз бях състезател по плуване. И последния път
И съм покрил майчовски норми. Три пътя Варна, майчовски норми. 30 км плувание. Съм ги покрил аз. И грамоти, значки и т.н. И извикаха, ама без сето е. Мерджанов, председателът, и вика, Бориславе, тъй. Дай, вика, ще те направим спасител на баните, на тия басейни там. И ме направих. И един човек отдавник нямах и накрая направяха старши спасител, трима, т.е. двама и аз един, трима. Аз съм отговарял за спасителите да си гледат работа и тегната. Да. Че от тогава го познавах и над колен. Неверето идваше, и, ма много майори и капитани и тъй нататък държаха курс, уча и джудо, мудо, борба и плуване. И мене ма задължиха да седя, да не се удави някой. Разбираш ли? Имаше хора, дето не могаха да плуват, учила ги да плуват. И това го познавах и над колен. И пък... Ще се опитаме да направим някаква връзка. Човечене. Много сте се събирали, но останали си 3-4 години. И тако, ма сега, викам, ще фаля някой приятел ще да идем един... до... Другата седмица ще дойдем с нашите адвокати да видим какво му се направи, пък ще опитаме да... Ще дойдем другата седмица с нашите адвокати, пък ще се опитам да направя връзка с този Игнат Колев, да видим дали ще мога да се свържа и ще видим какво мога да се направи по въпроса. Но на първо време ще обявим за търсене на квартира. Това е най-важното, защото, виж, тук няма нито баня, нито туалет, нищо. Това е страшно. Добре. Ще оставим дядо, че на пъфът това остава, чака път за Бургас. Имай ни. Тръгваме, че ще учуваме за Бургас, че не остави. Тръгваме за Бургас, че на чака път да ни фаним тъмното. Да. Оставяме, че храни, че това. Надявам се, ще да стигне тук за това ми за нас. Една седмича да изкараш. Всичко хубаво, дядо. Ай, дядо, ако има нещо, ще дойдем другата седмица пак. Живи здрави! Живи здрави ще сме! Оздрави да ли се оставим! Няма да те оставим! Има много добри хора в България, ще видиш, че... Всичко добре, жива и здрава, всичко! Не да плачеш, човек! Моля ти се! Ние няма да те оставим, обещавам ти! Никога! Искам само да си спокоен! Ние ще се грижим за тебе! Не дей да плачеш. Много здрав, Бърдай. Много се обаче се може ступтиха, ама ти е комунист и мрако. Ступтиха, ама. Ние ще се грижим за тебе и ще помогнем. Обещаваме ти. Няма да те оставим. Айде, всичко добро и ще се виждаме другата седмица пак. Добре, да. Айде, дядо. Ще идваме. Дръжта, чуля, няма да те оставим. Айде, не изпращай, не дей да ставаш. Стой се, не дей да ставаш. Пусни се тука. Та, печка на газ ли е? На газ. Газ имаш ли? Бутилката газ има ли? Другата празна. Къде е празна? Ай, търси, тя има съвсем малко. А другата къде е празната? Къде е оставяме? Дерим да видим газ. Бутилката. Това ли е празната? Да. Дай. Ние сега ще идем да ти я заредим и ще я донесем. Чакай да ми дам пари. Няма да ни даваш нищо. Какви пари? Никакви пари. Нищо няма да ни даваш. Ей, сега ще дойдем пак. Ела, малко. Така. Обръщаме се към всички добри хора. Трябва първо време да се намери квартира за този човек. И започваме кампанията за събиране на дрехи, лекарства, дрехи от вещи от първа необходимост, храни, провизии, консерви. Като това е нашата коледна кампания за събиране на средства, ще бъде разпределена на най-нуждаещите се в България, майки и възрастни хора, които са изоставени от така наречената българска държава. Да живее България, за сега това от нас.
и ще бъде във връзка с останалите ни действия. За сега надявам се всеки да бъде да се включи в кампанията за набиране на средства, която може да се намери в групата на Първи Добро Бургас и моята страница, която в момента, от която в момента се излъчва. Както и в останалите групи, страница на правидобро.com и останалите наши страници. Да живее България и смърт за предателите! Аз нямам какво да кажа.